Нашето отношение към Божията суверенност. Артър Пинк. Да, отче, защото така ти се видя угодно. Четем в Матей глава 11, стих 26. В настоящата глава накратко ще разгледаме какво практическо приложение има за нас великата истина, върху чието характерни черти спряхме размишленията си досега. В следващата ще се спрем по-детайлно на ценността на тази доктрина, докато тук ще ограничим вниманието си на въпроса какво трябва да бъде нашето отношение към суверенитета на Бога. Всяка истина, разкрита в Божието Слово, служи не само за информация, но и за вдъхновение. Библията ни е била дадена не за да задоволи суетното ни любопитство, а за да назидава душите ни. Суверенността на Бога е нещо повече от абстрактен принцип, обясняващ рациото на божественото управление – той трябва да извика страхопочитание, да подбуди към праведен живот, да доведе до покорство разбунтувалите се сърца. Истинското разбиране на Божията суверенност смирява така, както нищо друго не е в състояние да смири и довежда сърцето до скромно подчинение пред Бога, кара ни да изоставим собствената си воля и да се наслаждаваме в разбирането и изпълнението на Неговата воля. Когато говорим за сувереността на Бога, имаме предвид нещо много повече от упражняването на Неговата управленска сила, макар, разбира се, то да представлява част от съдържанието на този израз. Както вече отбелязахме в една от предишните глави, Божията сувереност означава Божеството на Бога. В своето най-пълно и най-дълбоко значение заглавието на тази книга говори за характера и личността на онзи, чието план се изпълнява и чиято воля се осъществява. Значи, за да се разбере напълно какво е Божият суверенитет, трябва да се отправи взор към самият суверен. Това значи да се застане в присъствието на величествения и превъзвишения и да се съзре светостта на триединния и съвършената му слава. Резултатите от подобна гледка могат да се видят в онези пасажи от Словото, които описват опитностите на хора, успели да видят Господа. Вижте опитността на Йов, човека, за когато самият Господ каза «Няма подобен нему на земята, непорочен и правдив, който се бои от Бога и се отдалечава от злото». Четем в Йов глава 1 стих 8. В края на книгата, носеща неговото име, Йов ни е показан в Божието присъствие. По какъв начин се държи той, когато се изправя лице в лице с Яхова? Чуйте думите му. Слушал бях за теб със слушането на ухото, но сега окото ми те вижда. Затова отричам се и се кая в пръсти пепел. Четем в книга Йов, глава 42, стихове 5 и 6. Така гледката на Яхова, Яхова разкрит в своето великолепие, кара Йов да се отрече от себе си и не само това, но и да падне пред Всемогъщия. Погледнете и Исая. В шестата глава на неговото пророчество е представена сцена, рядко срещане дори и по страниците на Светото писание. Пророкът вижда Господа седнал на висок и издигнат престол, а над него серафими, прикриващи лицата си и викащи: Свят, свят, свят е Господ на силите! И каква реакция предизвиква гледката върху Пророка? Ние четем: Тогава рекох: Горко ми, защото загинах понеже съм човек с нечисти усни и живея между люде с нечисти устни, понеже очите ми видяха царя, Господа на силите. Четем в Исаия глава 6 стих 5. Виждането на Божествения цар смири Исаия до земята, довеждайки го до разбирането за собствената му нищожност. Ето и пророк Даниил. Към края на своят живот този Божи човек видя Господа в неговата теофаническа поява – Господ застана пред своят слуга, облечен в ленини, дрехи и с кръст, опасен с чисто злато, символи на Божията слава. Чете още, че тялото му бе като хризолит, лицето му като изгледа на светкавица, очите му като огнени светила, мишците и нозете му бяха наглед като лъскава мед и гласът на думите му като глас на много народ. След това Даниил разказва за ефекта от видението върху него и останалите – само аз, Даниил, видях видението, а мъжете, които бяха с мен, не видяха видението, но голям трепет ги нападна, та побягнаха да се скрият. И тъй, аз останах сам да видя това голямо видение, от което не остана сила в мен, защото енергията ми се обърна в тление, та останах безсилен. Чух обаче гласа на думите му. Аз паднах на лицето си в несвяст, с лицето си към земята. Четем в Данаил глава 10 стихове от 6 до 9. Още веднъж виждаме, че гледката на суверенният Бог води до изчезването на силите в творението, кара го със смирение да падне в нозете на своя творец. Какво тогава трябва да бъде нашето отношение към върховният суверен? Отговорът ни е Първо – отношение на страх от Господа. Защо става така, че по-голямата част от човечеството въобще не е загрижено за духовните и вечните неща и че повече обича удоволствията, отколкото Бога? Защо дори на бойните полета повечето от хората са безразлични за съдбата на душите си? Защо отричането на небето става все по-открито, по-крещящо и по-дръзко? Отговорът е: пред очите им няма страх от Бога. Според Римляни глава 3 стих 12. И още, защо авторитетът на писанието напоследък е толкова принизен? Защо дори и сред тези, които изповядват, че са Божий народ, има толкова малко подчинение на Неговото Слово и с такова лековерие се преценяват и отхвърлят написаните там наставления? Ах, днес особено трябва да се наблегна на истината, че Бог е Бог, към когато трябва да се храни страхопочитание – Страхът от Господа е начало на мъдростта. четем в Притчи глава 1 стих 7. Благословена е душата, която е била удостоена да съзре Божието величие, която е имала видение на Неговата неизказана святост, съвършена праведност, несъкрушима сила и суверенна благодат. Казва ли някой, само неспасените, онези извън Христос, трябва да се боят от Бога? Достатъчният отговор тогава е, че спасените, тези, които са в Христос, са увещани да изработват спасението си с страх и трепет. Беше време, когато да се говори за вярващият като богобоязлив човек, бе всеобщо обичай, че подобно определение е почти на изчезване, само показва на къде отиваме. Въпреки всичко продължава да стои написано, както баща жали чедата си, така Господ жали уния, които му се боят. Четем в Псалм 103, стих 13. Когато говорим за страх от Господа, разбира се, нямаме предвид робски страх, такъв какъвто преобладава сред езичниците по отношение на техните божества. Не, ние имаме предвид такъв дух, който Яхова се е зарекал да благослови, за който и пророкът отвори дума, като каза – на онзи ще погледна на ония, който е сиромах и съкрушен духом, и който трепери от Словото ми. Четем в Исаия, глава 66, стих 2. Това имаше предвид и апостолът, когато писа «Почитайте всички, обичайте братството, бойте се от Бога, почитайте царя». Първо Петрово, глава 2, стих 17. И нищо няма да засили страха от Господа така, както признаването на суверенната Божия власт и величие. Какво трябва да бъде отношението ни към суверенността на Бога? Второ, Отношението на безрезервно покорство. Вглеждането в Бога води до разбиране на нашата незначителност и нищожност, а такова разбиране се превръща в чувство на зависимост от Бога. Гледката на Господното величие подхранва дух на страхопочитание, а той, от своя страна, ходене в покорство. В това се състои Божията ваксина срещу злото естество на сърцата ни. По естество човек е изпълнен с чувство за собствената си значимост и себедостатъчност. С една дума, с гордост и непокорство. Но, както отбелязахме, единственият коректив е да се види могъщият Бог, защото само това ще го смири. Човек ще издига или себе си, или Господа. Ще живее или да служи на себе си, или да служи на Него. Никой не може да служи на двама Господари. Незачитането извиква непокорство. Надменният египетски монарх заяви, кой е Яхова, за да послушам гласа му и да пусна Израиля? Не познавам Яхова, а при това няма да пусна Израиля. Четем в изход глава 5 стих 2. За фараон, богът на евреите бе просто един от многото богове, безпомощно същество, което не изисква боязани и служение. Колко сериозна беше заблудата му и каква горчива цена трябваше да плати за грешката си, той скоро разбра – но онова, което искаме да подчертаем е, че дръският дух на фараона бе плод на липсата на почет. А тази липса на почет бе следствие от неговото невежество по отношение на величието и авторитета на Бога. Ако непочитането води до непокорство, то истинската почет ще произведе и ще формира послушание. Първата стъпка към действителната святост е да се разбере, че светото писание е откровение от превъзвишения, разкриващо на хората неговият характер и неговата воля. Възприемането на Библията като Божие Слово и наставленията и като наставления, идващи от всемогъщия, ще ни накара да видим какво ужасно нещо е да ги презираме и отричаме. Приемането на Библията като послание към душите ни, изпратено от самият Творец, ще ни накара да извикаме с псалмиста – преклони сърцето ми към Твоите изявления, управлявай стъпките ми в Словото си. Четен в Псалм 119, стихове 36 и 133. Веднъж дошли до разбирането за суверенността на автора на Словото, няма вече да подбираме от Библията само наставленията и постулатите, които ни харесват, но ще станем изцяло и безусловно покорни на Божиите за ръки. Какво трябва да бъде нашето отношение към Божията суверенност? Другият ни отговор е... Трето. Отношение на пълно примирение. Истинското разбиране на Божията суверенност ще изключи всякакъв ропот, Макар, че е очевидна, мисълта заслужава да се развие. Естествено е да се недоволства срещу огорчения и загуби. Нормално е да се оплакваме, когато биваме лишавани от близки на сърцето ни неща. Склонни сме да считаме притежанията си като безусловно наши. Чувстваме, че, щом преследваме плановете си с благоразумие и прилежност, имаме право на успех че щом по силата на изнорителен труд сме натрупали определена компетентност, ние заслужаваме да я пазим и да и се наслаждаваме, че когато сме обкръжени от щастливо семейство, няма законна сила, която може да влезе в този очарователен кръг и да порази някой наш любим. И ако действително в някой от тези случаи дойде разочарование, фалит, смърт, изкривеният човешки инстинкт кара сърцето да възруптае срещу Бога, но у онзи, който е признал Божията суверенност, този ропот е потушен, като на негово място е дошло подчинението на Господната воля и разбирането, че той не ни е огорчил толкова тежко, колкото заслужаваме. Истинското признаване на суверенността на Бога ще изповяда съвършеното му право да прави с нас това, което му е угодно. Ако той избере да изпрати бедност, болест, загуба на роднини, дори до там, че сърцето да прокърви от всяка своя пора, то все пак ще рече, нима съдията на света няма да извърши правда. Вътрешна борба ще има често, тъй като плътското мислене остава във вярващия до края на земното му странстване. Въпреки, че в гърдите си може да има конфликт, всеки един, предал себе си на тази благословена истина, постоянно ще чува онзи глас и думите, изречени още от древността към бурния генесарет. Мълчи, утихни тогава вътрешните бури ще бъдат успокоени, а покорената душа ще издигне на сълзения си, но пълен с увереност поглед към небето и ще изрече «Да бъде твоята воля». Впечатляващ пример за душа, покорила се на суверенната Божия благодат, ни представя случката с сили Израилевият първосвещеник. В първа книга Царе, глава 3, научаваме как Бог откри на детето Самуил, че ще унищожи двамата или синове заради неправдата им – и как на другия ден то разказва посланието на възрастния свещеник. Трудно е да си представим, че би могла да съществува някаква по-ужасяваща вест за сърцето на един на Божия родител. Съобщението, че детето му ще бъде покосено от внезапна смърт, при всички обстоятелства е огромно изпитание, за който и да е баща, но да научи някои, че двамата му синове в разцвета на силите си и съвсем неподготвени да умрат, ще бъдат посечени чрез Божието осъждение трябва да е било непоносимо, тежко и съкрушително. Но каква бе реакцията на Илии, когато чу трагичната новина? Какъв бе неговият отговор на ужасната вест? И рече Илии, Господе, е, нека стори каквото му е угодно. Четем в първа книга на царете, глава 3, стих 18. И не пророни нито дума повече. Изумително покорство. Пълно примирение, Прекрасен пример за силата на благодатта да контролира най-дълбоките болки в човешкото сърце и да подчини на покорната воля, водейки я до безропотно съгласие с суверенния план на Яхова. Друг, също толкова забележителен пример откриваме в живота на Йов. Както добре е известно, Йов се боеше от Господа и странеше от злото. Ако някога е съществувал човек, който с право е очаквал Божието провидение да се усмихне над него, това бе Йов. Но какво се случи с него? За известно време жребият му се оказа благосклонен. Господ му подари седем синове и три дъщери, а още е и успех в ежедневните дела, докато придоби голямо състояние. Но внезапно слънцето на живота бе затулено от тъмни облаци. За един ден праведникът изгуби не само стадата и добитъка си, но и синовете и дъщерите си. Дойде веста за откраднатия от разбойниците добитък и за гибелта на децата му от силния пустинен вятър. И как прие той тази вест, Слушайте се в неговите съвършени думи. Господ даде, Господ отне. Йов се покори пред суверенната воля на Яхова. Той свърза бедствията си с тяхната първопричина. Отправи своят поглед отвъд савците, които бяха откраднали добитъка, отвъд ветровете погребали децата му и видя Божията ръка. Но освен, че патриархът призна суверенността на Бога, той се и възрадва в нея. Към думите «Господ даде, Господ отне» добави още «Да бъде благословено Господнето име». Четем в Йов глава 1 стих 21. Отново казваме «Прекрасно покорство» съвършено примирение. Истинското признаване на Божията суверенност ни кара да поставяме всеки свой план в подчинение на Неговата воля. Авторът добре си спомня за едно събитие в Англия от началото на века. Починала бе кралица Виктория и като месец за коронясването на нейният най-голям син, Едуард, бе определен април 1902 във всички съобщения, специално изпратени за случая, две думи бяха пропуснати. Ди, ви. Део Воленте, по воля Божия. Иначе всички планове и приготовления за импозантното честване на събитието бяха направени. Крале и императори от всички краища на земята бяха получили покани за участие в кралската церемония. Прокламациите на принца бяха отпечатани и разлепени, но, доколкото си спомня авторът, на всяка една от тях липсваха буквите «Ди Ви». За случая беше подготвена най-пишна програма. Кралският син трябваше да бъде коронясан като Едуард VII в Уестминстърското абаство в точно определен ден и час. Но тогава се намеси Бог и всички човешки планове се усветиха. Един ти глас бе прошепнал – правили сте си плановете без мен. Принц Едуард бе повален от остера пандесит и коронацията му бе отложена за няколко месеца. Както отбелязахме, истинското зачитане на Божията суверенност ни кара да държим плановете си в подчинение на Неговата воля. Кара ни да осъзнаем, че Божественият гранчар има абсолютна власт над глината и я оформя така, както му е угодно. Потиква ни и да обърнем внимание на обещанието. Ови, днес така повсеместно пренебрегвано. Слушайте сега, вие, които казвате, днес или утре ще отидем в Еди, кой си град, ще преседим там една година ще търгуваме и ще спечелим, когато вие не знаете какво ще бъде утре. Що е животът ви, защото вие сте пара, която за малко се явява и после изчезва. Вместо това вие трябва да казвате, ако ще Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Четем в книга Яков, глава 4, стихове от 13 до 15. Да, Господната воля е тази, на която трябва да се подчиняваме. Негово е правото да каже къде ще живея, дали на това или на друго място. Четен в Деяния глава 17, стих 26. От него зависят обстоятелствата, сред които ще живея, дали в богатство или в бедност, дали в здраве или в болест. От него зависи и колко ще живея, дали ще бъда покосен в младостта си като полско цвете, или ще продължа още няколко десетки години след 60-те. Да научим наистина този урок, значи чрез благодат да достигнем до още по-високо стъпало в Божието обучение. Но дори тогава разбираме за необходимостта той отново и отново да бъде преповтарян. Четвърто. Отношение на дълбока благодарност и радост. Приемането с искрено сърце на тази най-благословена истина, истината за Божията суверенност, води нещо много по-различно от потискащото примирение пред обстоятелствата. Философията на този погиващ свят не познава нищо по-смислено от това да се извлече малкото добро от преобладаващото зло. Но за християнина нещата не трябва да стоят така. Зачитането на Господният суверенитет ражда у нас не само страхопочитание, безрезервно покорство и силно примирение, но ни кара още да кажем с псалмиста Благославяй и душа моя Господа, и всичко, що е в мен, нека благославя святото Му име. Не казва ли апостолът, и като винаги благодарите за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос? Четем в Ефесяни глава 5 стих 20. Ах, точно в това отношение душите ни така често биват подлагани на изпитание. Уви, колко своеволие са ти и във всеки един от нас. Когато нещата стават според желанията ни, като че ли сме много благодарни на Бога, но какво да кажем за случаите, когато нещата вземат противоположна на плановете ни посока? Считаме, че е напълно естествено един истински християнин, предприял пътуване с влак и пристигнал на местоназначението си, да изкаже благодарността си пред Бога, като по този начин той потвърждава своето убеждение, че Бог контролира всичко. В противен случай трябва да благодарим на машиниста, огняря, сигнализиращия и така нататък. Същото е и в бизнеса. Когато един човек благодари в края на успешната седмица на дарителя за всеки благ временен дар и за всеки съвършен духовен дар, това потвърждава убеждението ни, че той насочва всичките клиенти към неговият магазин. До тук добре. Очевидно, подобни примери не предизвикват проблеми, но представете си обратното. Да предположим, че влакът ми е закъснял с часове, или пък, че друг влак е налетял върху него, вследствие на което съм ранен. Или да предположим, че бизнесът ми през седмицата не е вървял добре, или че светкавица е паднала върху магазина и го опожарила, че кръци са го нападнали и ограбили, тогава какво? Дали виждам Божията десница в тези неща? Да се върнем още веднъж към случилото се с Йов. Когато нещастията се стовариха едно след друго, какво направи той? Оплака лошият си късмет, прокле кръците, възрубта срещу Бога? Не. Йов се преклони пред Йехова със смирение. Драги читателю, окаяното ти сърце няма да види спокойствие, докато не се научиш да виждаш Божията десница във всичко. Но за тази цел вярата трябва да бъде в постоянна употреба. А какво представлява вярата? сляпа доверчивост, фаталистично съвпадение? Не, далеч сме от подобна мисъл. Тя е доверие в сигурното слово на живият Бог, поради което се казва «Знаем, че всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение». Според Римляни, глава 8, стих 28. Затова тя ще благодари винаги за всичко и ще се радва всякога в Господа. Според Филипияни глава 4, стих 4. Нека видим сега как зачитането на Божията суверенност, изразяващо се в страх от Господа, безрезервно покорство, пълно примирение и дълбока благодарност беше съвършено проявено в живота на Господ Исус Христос. Но могат ли въобще думите страх от Господа да се свържат с Неговото несравнимо име? Спомняйки си, че те не означават тропски страх, а синовно покорство и почит. Спомняйки си също, че страхът от Господа е начало на мъдростта, няма ли да е странно, ако не бъдат свързани с Онзи, който беше въплащение на мъдростта? Колко чудесно и скъпоценно е Словото на Евреи, глава 5, стих 7. Той е Христос в дните на телесният си живот, като принесе със силно викане и със сълзи молитви и молби на Тогова, който можеше да го избави от смърт, и като биде послушан поради своя страх от Господа. Какво друго, освен страхът Господен, накара Господ Исус да се покорява на Мария и Йосиф в дните на своето детство? Не виждаме ли проявата точно на това качество, когато четем «И дойде в Назарет, дето беше отхранен и по обичая си влезе в синегогата един съботен ден»? Според Лука, глава 4, стих 16. Не беше ли страхът от Господа онова, което накара въплатения син да отвърне на Сатана, когато той го изкушаваше да падне пред него и да му се поклони, Писано е на Господа твоя Бог да се покланяш и само Нему да служиш. Не беше ли подбуден от Него, когато каза на изцеление от проказа «Иди да се покажи на свещеника и принеси дара, който му и се е заповядал»? Четем в Матей глава 8 стих 4. Но нужно ли е още да увеличаваме примерите? Колко безукорно бе покорството на Господ Исус прямо Бог Отец – Размишлявайки върху това, нека не забравяме за чудесната благодат на Карала Онзи, който бе самият Бог, да се принизи толкова, че да приеме състоянието на слуга и така да заеме място изискващо подчинение. Като безукорен слуга, той до край се подчини на своят отец. От думите е, «Той стана послушен до смърт, даже смърт на кръст». Четем в Филипяни, глава 2, стих 8, може да разберем колко пълно и безусловно бе неговото покорство – че то бе съзнателно и доброволно, е видно от собственото му признание. За това ме люби отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема, но аз от себе си го давам. Имам право да го дам и имам право пак да го взема. Тая заповед получих от отца си. Четем в Йоан, глава 10, стихове 17 и 18. А какво да кажем за абсолютното покорство на сина пред волята на отец, какво друго, освен, че между тях съществуваше пълно единство? Исус заяви, защото слязах от небето не моята воля да върша, а волята на тогова, който му е пратил. Четем в Йоан глава 6 стих 38. Всички проследили внимателно пътя му описан в Евангелията, знаят по какъв съвършен начин той оправда тези думи. Ето го в Гецимания. Пред да му е горчивата чаша, поднесена на отца. Добре забележете Неговото отношение. Научете се от кроткия и нищия духом. Помнете, че в градината виждаме словото станало плът, съвършения човек. Всеки нерв в тялото трепти в очакване на идещите страдания. Светата и чувствителна природа се топи от грозните унижения, с които ще бъде обсипана. Сърцето се разкъсва, виждайки ужасното осъждение. Духът е дълбоко смутен, предчувствайки безмилостният конфликт с силите на тъмнината. И над всичко това, душата е изпълнена с ужас при мисълта, че ще бъде отделена от Бога. В такива условия и в такова състояние, човешкият син излива душата си пред своя Отец. С силен плачи с сълзи, превръщащи се в капки кръв. А сега наблюдавайте и слушайте. Успокойте биенето на сърцето си и се вслушайте в думите, идващи от благословените уста. Отче, ако щеш, отмини ме с тая чаша, обаче не моята воля, но твоята да бъде. Четем в Лука, глава 22, стих 42. Тук послушанието е персонифицирано. Тук примирението с волята на суверенният Бог е иллюстрирано съвършено. А Исус бе за нас пример за подражание – този, който бе Бог, стана човек и бе изкушаван във всичко, както и ние, но без да бъде грешен, за да ни покаже как да се обхождаме като творения. Погоре зададохме въпроса, какво да кажем за абсолютното покорство на Христос пред волята на Отец? Ще отговорим, че и в това отношение, както и във всяко друго, Той беше уникален и несравним. Господ Исус беше съвършен във всичко, в него нямаше непокорна воля да бъде сломявана, нито в сърцето му слабост, която да бъде победена. Не беше ли тази причината, поради която чрез изразните средства на пророчеството Спасителят изрече «Аз съм червей, а не човек»? Четем в Псалм 22 стих 6. Един червей няма сили да се съпротивлява. Поради това той можеше да каже «Моята храна е да върша волята на одногова, който му е пратил». Четем в Йоан глава 4 стих 34. Да, бидейки съгласен с волята на Отец във всичко, Исус каза, Драго ми е, Боже мой, да изпълнявам Твоята воля. Да, законът ти е дълбоко в сърцето ми. Четем в Псалм 40 стих 8. Обърнете внимание на втората част на изречението. Бог те първа трябва да положи законите си в ума ни и да ги напише в сърцата ни. Вижте Евреи, глава 8, стих 10, докато неговият закон вече бе в сърцето на Христос. Какъв хубав и независим пример за Христовата благодарност и радост откриваме в Матей, глава 11. Първо разбираме за отслабналата вяра на неговия предшественик, в стихове 2 и 3. После научаваме за недоволството на народа, неудовлетворен както от радостното благовестие на Исус, така и от предупрежденията на Йоанн, стихове 16 до 20. Какъв хубав и независим пример за Христовата благодарност и радост откриваме в Матей, глава 11. -та. Първо разбираме за отслабналата вяра на неговият предшественик в стихове 2 и 3. После научаваме за недоволството на народа, неудовлетворен както от радостното благовестие на Исус, така и от предупрежденията на Йоанн, стихове от 16 до Трето, виждаме отказа от покаяние на градовете, в които Господ извърши великите си дела. Стихове от 21 до 24. И накрая четем. В онова време Исус проговори, казвайки, Благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята. Задето си отил това от мъдрите и разумните, ах си го открил на младенците. Стих 25. Нека припомним, че съответният пасаж в Лука 11 глава започва така. В онзи час Исус се възрадва в духа и каза: Благодаря ти и така нататък. Ах, тук виждаме покорството в най-чистата му форма. Виждаме един, чрез когато бяха направени световете, който въпреки това, в дните на унижение и пред прага на окончателното си отхвърляне от народа, с благодарност и радост се преклони пред волята на Господа на небето и земята. Какво трябва да е отношението ни към суверенността на Бога? Пето, Отношение на преклонение и хваление Добре е казано, истинското хваление се основава на признанието за величие, а величието се вижда най-лесно в суверенността. Пред никой друг престол хората няма да се поклонят истински, според Джей Муди. В присъствието на Божествения цар, седящ на трона си, дори серафимите покриват лицата си. Божията суверенност не е суверенност на тираничен деспот, а е осъществяване волята на един, който е безгранично мъдър и добър. Щом Бог е безкрайно мъдър, Той не може да греши. И щом е безкрайно добър, не ще извърши нищо зло. В това се състои скъпоценността на тази истина. Самият факт, че Господната воля е неотменима и неизменима, ме изпълва със страх. Но след като разбера, че Бог желая само онова, което е добро, Сърцето ми започва да се радва. В това се състои и последният ни отговор на въпроса, поставен в настоящата глава. Какво да бъде отношението ни към суверенността на Бога? Трябва да развием в характера си страх от Господа, безрезервно покорство и пълно подчинение и примирение. Но не само това. Признаването на Божият суверенитет и осъзнаването, че самият суверен е Мой Баща. Трябва да изумят сърцето ми и да ме накарат да падна пред Него с чувство на преклонение и хваление. И тогава във всякакви обстоятелства ще казвам, да отче, защото така ти се видя угодно. Но не само това, признаването на Божият суверенитет и осъзнаването, че самият суверен е мой баща, трябва да изумят сърцето ми и да ме накарат да падна пред Него с чувство на преклонение и хваление. И тогава във всякакви обстоятелства ще казвам, да отче, защото така ти се видя угодно.